нас. Трябва да гледа правилно. Не да държи едните, не на това плевни лев и той трябва да се махне. Или правилно двете страни ще гледа, не на едни гръб, на други да бута. Да дадем един шанс да работа, да видим една-две години. Защо искате да махнете плевна лев? Защото повече държи. Да. Има ли някакви теми? Не взима никакви мерки, за да само поддържа тях. Може така. А ние пенсионерите, какво да кажем? 150 лева пенсия. Бойко долу. Ограби България. Една стотинка не даде 4 години като на пенсионерите. Ни Колед, ни Нова година. Хората фалит, пак им дават да се. Толкова много от протестиращи? Защо сме много? Не, те. Други. Ние сме повече. Ние сме повече. За сега повече сме. И ще стане повече. Ще стане и повече. Цяла България ще стане това. Може ли след като да вършим да говорим? За протестиращи, защо държат 50-60 дена да протестират? Защо толкова на тях? Другите ли? Да. Или от София дават. Не дават 50 лева, пари им давали. От нашия град са водили тук прикачването 20 лева, при слизането 30 лева. Е позната, моя позната от моя град. На рейса, като се качват, 20 им дали. На слизане по 30 да викат тук. Да свалят правителството. Щом те имат, ние без пари идваме да викаме. Ние не щем пари. Ние гледаме правилно. Аз за пари никога няма да викам. Аз съм много политически, обичам такива новините, това, Турция, да гледам хода често. Да. И как ще решават проблема? Ще видим, да видим. Ако не, ние ще станем повече. Щом те са повече, ние ще дойдем повече. Точно така. И нали си ни как реши човека на мен да го дари? Аз такава красива жена. Да не даде. Защото много приказва, сега да си оплакнеш устата.